Здравейте хора, аз съм Дени и днеска това е, мисля, че трети епизод от моето Minecraft пакетично оцеляване. Така, отново съм тук, където се спрях последния път. Тук май голд видях. Да. И ако по 10 голд напредваме. И ако намеря една ябълка. Така да не споменам как виках като малък на ябълките. Ще ви подскажа. Апълки. И аз така ябълки. Не, ти сега си викаш ябълки. Не, сега вече казвам ябълки. Там отгоре има голд обаче. И аз искам да го взема, тъй като голда ми е ценен. Не, голд, то голд може да направи голден ейпъл. Голден ейпъл. Я. О. Не ги познайте какво видях там. Познайте какво видях в малкото си ученце. Да ме анти. Моля ти се. Сега всеки, който каже, че съм читър, направо не знам какво ще го направя. Бестинг. Баси късмета извадих тук. The best. Това видео искам да го лайкнете. The best. Това е the best. The best. Тук не е the best. Обаче. Това не е the best. Това ми... Да, сега ще ме изкефи да намеря още диаманти. Упс. 6. Колко диамант? 7. 8. Въй! Край, хора. Направо не знам какво ще правя. Ще читна. Изгубят ли ми се айтемите кълнаса? Ще читна. Всичко. Ще си читна всичко. Диамантите си ги читна задължително. Айрана и другите глупости не ми трябват. Диамантите си ги читна. Ако трябва. Аз това не мога да го приема. Не. Упс, не съм си включил една опцийка. Трябва да си включа една опцийка. Чакайте. Това тук трябва да го включа. Общо взето включвам всичко. Така. Малко да не съм умрял. Че тогава става голям фейл. Хора. Къде съм сега, ако мога да попитам? Тук има торът, значи бил съм бил наблизко. Въй. То навик трябва да се откаже от този навик да смятаме така. Лава да загасят тук. Това не беше никак да бест, хора. Не ми пука. Наречете чойтър. Наречете ме гъс. Наречете ме педерас. Наречете ме каквото си искате. Всъщност Ярена ще взема да си взимам, бе. Така. Заради един прост диамант щях да си загубя всичките 7 диаманта. Значи имам за кирка, за меч и за енчантинг, ако намеря лапис. Естествено, тъй като
лапи също не е проблемът. Сега нам камък за пет. Тук има още диаманти, бе. Обаче преди да се таком да проверя отдолу дали да има нещо. Преди да се убия и те само 2 диаманта. 2 диаманта. 10 диаманта, пък кой ти ги даде 10 диаманта? Да, това лапис ли беше? О, ще има да се енчантваме. Изкараме доста хубави руди за сега. Намерихме. Доста съм доволен от този майншафт, от тази пещера. Сида никога няма го дам. Аз съм доволна. Аз да не съм луд, че дам сида. Да влеете вътре и е така на готово да си вземете тия диаманти. Не. Е, тази лавичка е тук, много бих желал да я спра. Което ще и направя. Спира ли се? Да, спира се. Говорим за тази лава също. Защото не искам определено да умирам в тия лави тук. Ти винаги си се умирал. Обаче това наистина е без пещера. DABS. Така и на място на това слагам един торч. В този епизод наистина не смятах, че ще намеря диаманти, не вярвах дори, но какво стана, съдбата ми помогна и намерих диаманти. Което е доста хубаво, тъй като това е един вид ми помага на мене. Тук съм пропуснал нещо. Аз между другото само... Ами аз викам да вече взема да направя енчантинг, тъй като аз имам нужните материали. Така. Айде почваме. Но естествено не мога преди да крафна, трябва да крафна естествено кирка. Това има най-много за един енчант на конка обаче. Тук обаче по-бързо се чупи обсидиана, съм забелязала. Искам и за Nether портал да се събера. Така. Опс. Обаче пък аз нямам sugarcane. Така, мисля, че 11 обсидиан няма ми стигнат, но пък и сега е добре. Така, още не мога да направя енчантинга, тъй като аз нямам книга. А книгата се крафтва по следния начин. А как се крафтваше това? От sugarcane. И да. Това ще бъде за 4-ти епизод от мене. Аз бях Дени и надявам се да ви е харесало. Ударете лайк бутона, защото ще намери диаманти. И да, до следващия епизод.